Гласувам отрицателно, защото когато ги видях на една маса Борисов, Ревански и Пеевски... Господин Славов, тогава... моля ви се, не ме карайте още от първо изказване, днеска да ви отнема думата. Точно тогава за първи път кмета сподели, че там ще се прави ботаническа градина. Точно тогава на тая маса. Добре, и беше публикувано публично. И аз не мога да разбера. И вие всички тук безропотно го приемате. Нашия град ще прави ботаническа градина. Хора, дайте да се хванем в ръце. Дайте да дадем бъдеще на града си. Каква ботаническа градина в нашия град там? На този терен, който е жизненно важен за развитието на града. Ботаническа градина. Това звучи смешно, звучи даже обидно към Ямбол. Аз не знам вие как го разбирате, но това по никакъв начин няма да спомогне за развитието на Ямбол. Нито за неговото бъдеще, по-скоро ще е, според мен, някаква поредна злоупотреба, ма така много добре напудрана от страна на кмета. Защо гласувах против? Пехотинските казарми бяха, може би, едно от развалените капии, които нашето сдружение Бъдеще на Ямбол успя да развали от тези, които кмета си подреждаше в годините назад. Кмета, независимо, че изрично имаше искане и указания за изработване на актове за публична общинска собственост, първо беше направил актове за частна общинска собственост. Няма нужда от ретроспекции, всичко го има в архива. Аз обяснявам отрицателния вот, господин председател, и моля да не ме прекъсвате. Това е част от темата за пехотинските казарми. Когато не говорите по същество. Говоря по същество, защо гласувам отрицателно и моля това да се отчете като продължаване на времето. Първо успяхме да спреме тая далавера на кмета. Второ, още тогава, когато коментирахме и дебатирахме, имаше уверение от страна на кмета, това беше началото на годината, имахме уверение от страна на кмета, че вече в момента се изработва ПУП-а. От тогава насам минаха сигурно 9 месеца и чак сега имаме внесено предложение и то за стартиране на процедурата, което си е поредната лъжа и поредното не спазване на ангажиментите, които кметът е поел пред града. Относно казармите на това пространство, което не беше върнато на Ямбол, а за този ПУП, който го говорите, има достатъчно средства и за ПУП, но преди да се направи ПУП, знаете, че е необходимо да се направи задание за ПУП. И сега се и сготвя това задание.